Стани. Ще се омъжеше за мен. Не мога да ти кажа. Трябва да кажеш. Не мога, още не те познавам. Какво ми каза на това? Да. Ама после прецених, че още е много рано. Моля се. Не се не казвам. Не мога просто да ти кажа да. Школаш ли се? Не мога. Ние се познаваме от вчера, бе, човек. От вчера. Много рано. От миналия месец. Не, да. От миналия месец се познаваме. Преди също. Ама не мога. Сега трябва да кажеш. Ставай, ставай. Кажи да. Кажи да. Пак си ходите. Не мога да ти кажа да. Можеш. Знам го вътре. Не мога. Можеш. Не мога. Това да мога да разчуваш. Помисли хубаво, да ми стане да ходим на свиждане. Помисли хубаво. Помисли, миличка. Не е нещо особено. Този път няма Но да да. Няма да е тук. Това е огромна отговорност. Да виждаш, че това е нещо много сериозно. Не чак просто. Брака. Кой Брака е по-сериозно. сме сгодени?